Какво сте, скъпи приятели? Аз съм Викалко от TikTok или по-познато в YouTube като с Крисия Яко или Крисия Про. За тези два канала може да се абонирате, разбира се. И в нещо видео ще отварям фикси там, като видеото ще бъде разделено на две части. Извинявайте, ми се скъса едното фикси. Това видео ще бъде разделено на две части, в което сега в първата част отварям 4 фиксита, а в другата 5. И докато ги отварям, ще пробвам това. Не знам дали се виждам. Да. Добре, айде няма да го пробвам още. Айде да започваме. Ето, започваме с това фикси отвореното. Вадиме бонусчето. Мисля, че да. Като го слагаме бонусчето тук. След това вадим и самото фикси. Стойте да не го видя. 3, 2, 1. Какво е това? Зомби. Да, това е зомби и нека да изпробваме това. Айде да го пробваме. Нека да го пробваме. Ще го обърна. Значи не излизат тия дъвки. Тия близалки, като ги смучиш там и става дъвка. Да, това е именно такъв вкус. Да продължаваме с фиксите. И го и второто фиксито. Само да го се... Оп. Готово. Стойте, бързо вадим бонусчето, че нямам време. Тук ще изтичат минутите. Вадим бонусчето. Така, и след това вадим фиксито. Villagers, хипер яко. Така. И сега ни чака втора глътка. Пием бързо и продължаваме. Опа, скъса го мисля. Хора, вижте сега какво излезе от третото фикси. В смисъл паничката много е сладка. Имаме време за още една глътка. Нека продължим с следващото фикси. Я направо да се отваря. Хора, всъщност осъзнах, че това е последното фикси. Вече изхабихме 4 фиксита, остават ни 5 за следващата част. Пада ни се часовник. За сега нямам нито една повторка. Първото ни е зомби, второто ни е вилинджер, третото паничка и четвъртото е часовник. И хора, очаквайте с удоволствие и втората част. Айде, чао!